Но как аджеба да намираме адекватното позициониране, message to market fit и как да разгадаем историята, която хората вече разказват и как да се врежем в тази история, така че да сме натуралното продължение и хората да виждат нашия продукт като адекватният завършек на тази история и нещо, което може да им реши проблемите, специфичните за тях проблеми, които те изпитват. Ето как. С пъзълни парчета. Окей, ето е същинската част на обучението. Начинът, по който аз виждам градението на един VSL от нулата, който може да скалира, е с пъзълни парчета, които се преповтарят и ги има навсякъде. И покажа ли ви ги, ще почнете да ги виждате във всяка една видеореклама, искате или не искате. Тези пъзълни парчета са доста, няма да ви показвам всички, ще ви показвам тези, които са сработили най-добре за мене. И винаги, когато правя ресърч, проучване за нов VSL и го пиша, те ми седят в главата и на тях се гради всичко. Това е буквално основата, това е storytelling, това е начинът, по който се разказват истории, се разказвали от векове и тази философия, която съм придобил от ментора ми, буквално е антипод, тотално обратното на всичките неща, които се пропагандират за темплейтите и шаблоните. Помня края на 2023 година, бях в курса на един известен маркетолог, Питър Хел, и той пропагандира буквално да вземаш текст от работещи чужди реклами и да го пренаписваш за този продукт. И естествено аз нахъсан ентусиазиран, преписвах един голям текст на една бяла дъска и променях всяка малко думичка, така че да пасва на продукта, който аз иска да скалирам и темплейта да свърши работата вместо мен. Но това не работи, това не е окей, сега ще ви кажа защо. Първо не работи, защото тази реклама работи за друг продукт, има друга история и пъзълните парчета на бизнеса, който ги използва, са там. И най-вероятно е написано от някой маркетолог, който знае какво прави. Не е пренаписано от някъде друга. Втората причина, поради която не е препоръчано да се използват темплейти, е, че дори и да проработи, дори и да скалираш, ти не знаеш защо е проработило и този успех не можеш да го преповториш. Буквално сляп си. И е лесен начин, но дори да проработи, ти само ще ограбваш продажбите на някой друг и винаги ще си втори. Винаги ще бягаш зад него и ще обираш останките. Никога няма да си лидер и няма да дадеш възможността на твоите лидове и клиенти да научат за тебе по начина, по който те искат. Защото през 2025 в момента имаме шанс да пишем реклами, които никога не са били правени, да афектираме хората по тотално нови, различни начини, да възраждаме тяхните емоции както никой друг и да бъдем запомнени. И трябва да сме благодарни това и трябва да се възползваме и да направим рекламите си максимално качествени и скалируеми. Така, кои са тези пъзълни парчета, от които се градят VSL-ите, които аз правя? Ами, да ги започваме.